Наси Близ и Габриела Иванова. Марина Бобова и Стефани Денева. Аделина Цветкова и Красимира Железова. Дана Пушнакова и Вярница Тодорова. Елена Стегова, Еница Василикова и Жанета Русова. А сега, моля, нека посрещнем с бурни аплодисменти и водещото лице тази вечер Сияна Георгиева. Добър вечер, скъпа публика! Добре дошли на всички родители, близки, приятели и на всички, които са решили просто да се насладят на невероятните момичета от танцова формация УАУ. Формацията е създадена на 3 септември 2016 година, а нейният създател и художествен ръководител е Жулиета Иванова или просто Жужи. Тя споделя, че в началото е било изключително трудно, но борейки се е стигнала до тук и е създава с това голямо семейство, наречено УАУ. Всъщност, това е едно от най-големите постижения и ценности в живота и нещо, с което се гордее най-много. Настъпи и този дългоочакван ден, в който ще отбележим 8 години от създаването на УАУ. Какво успяха да научат тези чаровни девойки през всичкото това време? На първо място да са сплотени и да вярват в себе си, да бъдат много силни и борбени, да се подкрепят и да бъдат толерантни. Научиха се на търпение и на единност. Научиха се, че животът винаги може да предоставя различни изпитания и трябва да сме готови да поемем рисковете за тях. Научиха се, че сцената е мястото, където показваме колко трудно е било в залата за тренировки. Защото, скъпа публика, за нас всички, зрителите, един танц е 3 минути, а за тях, танцорите, е месеци труд, борба и упоритост. Като наградата за всичко това са вашите бурни аплодисменти. Какво ще видите тази вечер на сцената? Както знаете, танцова формация УАУ са винаги пълни с изненади. Повечето от вас вероятно са запознати с интересния факт, че от скоро време формацията доста активно работи и представя свои неонови хореографии. Нещо различно и иновативно в нашия град. И разбира се, единствено по рода си. Освен тези интересни неонови красоти, ще видим част от най-новото им творчество за тази година в уличните танци и съвременната хореография. Важно съобщение! През летния сезон УАУ отвори врати за деца на възраст от 4 до 7 години, като тази вечер тези малки представители ще заблестят на сцената. Освен тях, ще видите и втора възрастова група, която е на възраст от 8 до 12 години и разбира се, трета възрастова група от 13 години нагоре. Всеки, който изяви желание, може да бъде най-новото попълнение в отбора на УАУ, където вече активно взимат участие и момчетата. Интересен факт е, че тази година формацията взе участие в два фестивала с конкурсен характер. Международен танцов фестивал "Вълшебен свят" в град Хасково, където на сцената имаше близо 2000 участници от общо 9 държави. На този фестивал прекрасните момичета при такава конкуренция успяха да грабнат 2 първи места в категория Rising Stars, втора възрастова група и едно второ място в категория улични танци за трета възрастова група. В фестивала имаше и индивидуални солови изпълнения, които ще видите малко по-късно тази вечер. Освен в Хасково, момичетата взеха участие в националния фестивал "Магията на танца" град Шумен, където успяха да завоюват 2 втори места в категория улични танци за втора и трета възрастова група и едно трето място в категория съвременни танци за трета възраст. Можем да им пожелаем само смело да продължават напред и нагоре.
Тази вечер имаме специални гости, благодарение на които събитието ни ще бъде още по-цветно и по-пъстро. Това са удивителните момичета от танцова формация Крю към Народно читалище град Велики Преслав. Освен тях, ще чуем и един неземен глас, който може да ви разтърси. Това е гласът на Николай Зотев. Ще му се насладим малко по-късно, а сега даваме старт на нашето събитие. Ще поканя при мен големите пораснали отдавна момичета, които ще разбият сцената. Преносно, разбира се. Дами и господа, представям ви танцът On the Floor. Look at the sky. Както ви казах по-рано, от тази година УАБ имат много възрастова група и това са най-малките представители на формацията. Децата, които предстои да видите, са на възраст между 4 и 5 години. Така като са едни малки слънчеца, излизащи за първи път на сцена, можете да си представите само каква емоция за тях това и колко много имат нужда от вашата подкрепа точно в този момент. Те ще ви представят зумбата на Сид Ленивеца от ледена епоха, а на сцената ще бъдат придружени от Хака Степ. Нека ги аплодираме силно!
It's a secret love from the movie Ice Age, and we're about to do this new dance, the Continental Drift. It's time to get upon your feet. It's easy to do, just follow me. Move it up, to the side, take it back, into the side, step left, then drift, step right, and then drift, crisscross, into the magnet, crisscross, into the magnet. Now jump, wiggle your arm, and walk it out like rain. To the right, into the side, take it back, into the side, step left, then drift, step right, and then drift, crisscross, into the magnet, crisscross, into the magnet. Now jump, shake your rump, and walk it out like rain. Move it out, you got it, take it back, oh yeah, step left, walk out to the hour, do it baby, crisscross, oh here we go, y'all, crisscross, hey, now jump, wiggle your rump, and walk it out like rain. Move it out, go, into the city. Like mammals everywhere, you got more blood and more air. If you're feeling your moves, then we wanna see your moves. It's a continental drift, and we do it just like this. Греется и свекови. Дами и господа, представяме танца.